както ви обещах, продължава рубриката на Пиетро Филипи «Дрес-код безкомпромисно». Всяка една ситуация може да има свой дрес-код. Например, там, където би трябвало да се даде превес на рационалното, на преценката, на контрола, цветовете обикновено са тъмни. Тоест там няма място спонтанната изява на емоцията, а ние сме свикнали да приемаме, да свързваме това с по-топлите цветове. И затова синьото и черното са по-скоро тип бизнес цвета или облеклото, което се носи на официални срещи, тъй като там не е важна спонтанността, а трезвата преценка. Там хората трябва да влязат в клишето на статуса, а не на индивидуалността. Стила на обличане, цвета на обличане е послание. Всеки един цвят, например, знаем, че е светлина вълна с различна дължина на вълната и честота на вибриране и се свързва с начинът, по който ние се чувстваме, тъй като на много микрониво ние сме същите тези вълни. И когато човек избира цвета, с който да се облече, той праща послание. Аз днес така се чувствам и заобикаля с рационалните си съпротиви. И съответно от черното до червеното или всъщност от инфрачервеното до ултравиолета, до там можем да виждаме. Посланията са, примерно при черен цвят означава искам да се изолирам, искам да не общувам, искам да се позатворя, искам да се предпазя. Би могло да означава и отпуснат си. Планирам, фантазирам си. При синия цвят означава интелектуализирам, разсъдлив съм, рационален съм, предпочитам мисълта пред чувството и съм готов да следвам. Готов съм да се съобразя, готов съм да отстъпя и да се подчиня. При зеления цвят то би могло да бъде хем баланс и хармония, хем ако натрапливо се избира, означава колеблив съм. Постоянно се лутам между може ли, не може ли, редно ли е, не е ли редно, позволено ли е, не е ли позелено, какво ще кажат хората. Тоест и не съм много пластичен. При жълтия цвят означава искам да владея, искам да контролирам, все пак цвета на слънцето, краля слънце. Искам да режисирам ситуацията, много съм зависим от одобрението. Трябва да ме забележат. Добър лидер съм също. И червеният цвят е или съм страстна, искам, разбира се, да ме видят, или съм гневна и искам да протестирам, защото това е цвета и на агресията и на страстта. Но при всички положения изхвърлям енергия отвътре навън. Докато при тъмните цветове прибирам се отвън навътре, затварям се, задържам енергията в себе си. Това за цветовете, иначе за стиловете в обличането, острите форми, ъгловатите, ресни, метални бижута, които са с също такива остри форми, говорят за бунтарство, за агресия, за понякога индивидуализъм, понякога за желание за привличане на внимание, за мъжка енергия, дори когато жените ги носят. И съответно облите, меките, говорят за гъвкавост, за адаптивност, за повече емоционалност, за повече женство в енергията. Пак, независимо дали за мъж или за жена. Тук от мъжко-женско няма нищо общо с сексуалност. Според повечето статистики в психологията, някъде около 90% от информацията, която ние изпращаме на събеседника си, идва от невербално съобщение. Горе-долу 10% казваме с думите. На всичкото отгоре, те много често са лъжовни, като това не означава, че съзнателно лъжим. Ние много пъти не знаем, че лъжим, защото истински вярваме, егото има това свойство да се самозаблуждаваме. Останалите 90% това е невербалният език и в него се включва така наречените паралингвистични характеристики, т.е. всички от тези компоненти на гласовите характеристики, които са отвъд съдържанието на думите, понеже говорим за семантика и за семиотика, едното е съдържанието, другата е формата. И всъщност тук се включва тон на гласа, дикция, артикулация, модулация на гласа, тембър, паузите, защото в логическото ударение понякога в паузите казваме повече, отколкото докато казваме думите. Освен това се включва цялата стойка на тялото, телесната морфология. Цялата конструкция на тялото вече говори за типа характер. Според това къде има натрупвания масни, повече изгърнен ли този човек, къде е по-широк, къде е по-тесен, какви са крайниците му, дори челюстите. Всичко това говори за типа характер. След това идват жестовете, размахвания, ръце, всичките
тези ритане с крак, мимиките, физиономиите, миризмите. Те също са част от невербалното общуване. Един човек, който вони, със сигурност казва: не искам да контактувам. Цветовете, естествено, при избора на облеклото и така наречената проксемика. Това е пространственото разположение. Тогава, когато ние седим на по-малко от 1,20 м, означава, че се чувстваме близки. Тази близост може да има много измерения. Тя може да е интимна, може да е духовна. Когато са на повече от 1,20 м събеседниците, означава, че или са си безразлични, или са враждебни. А когато са на по-малко от 60 см, значи действително става дума за вече в голяма степен на интимност. Пак не значи непременно физическа, би могло да означава и много близко приятелство, например. Начинът, по който се ситуираме в пространството, примерно слагам си чантата между мен и човека до мен, означава, че слагам бариера или пропускам стола в киното. Това е част от така наречената проксемика. Това също е едно послание. Искам близост, не искам близост, искам да се отдалеча, искам да се приближа. Здравето е в умението да ходим по ръба и да си даваме сметка в коя ситуация е много важно да спазя правилото, защото в противен случай ще си навлека много повече негативи, и в коя ситуация мога да си позволя да усъблека и да бъда себе си, да бъда спонтанна, да бъда първична. Затова е много важно човек да си направи своя микросвят така, че да има минимум правила и те да са приемливи за всички тези, които го съставляват, за да може по-лесно да спазва там навън, където няма как, иначе могат да го санкционират понякога строго. Ако трябва да посоча някакъв стил, обичам женствено, обло, меко и шарено. Не знам как се казва този стил.